Здравейте хора! Днеска в този епизод смятам да ви покажа как можете да видите точното, абсолютно точното название на вашата видеокарта. И ще ви покажа как да ускорите вашата видеокарта. Надявам се видеото да ви хареса, абонирайте се на канала, чупете лайк бутона и да започваме. Аз правя видеото сега с удивителната програмка GeForce Experience. Да бъда честен, не ми изправяше видео, но като видях колко гледания имаш в предишното, съм уляля, длъжен съм да направя видео. И заради това днес ще ви покажа как да видим първо видеокарта. Първо това за видеокарта, името на видеокарта. За това ще ни трябва ето тази програмка, ако искате абсолютно точното название да видите. Примерно моята видеокарта, влизам, то ще ми определи. Ще ви оставя името на програмите в описанието. Ето цъкам LOCUP. Тук са ми всички данни за видеокарта, ето изписани са. И ето излиза ми моята супер мощна видеокарта от MSI RTX 2070 Super GP US. Просто ако казвам грешно. Тия данни са абсолютно правилни. Сега разгон на видеокарта, т.е. ускорение на видеокарта. За ускорението ще ни трябва ето тази програмка. MSI Afterburner. Простете за ако бъркам. Аз слушам името. Тази програма руснаци съм го чувал. Ста ми интересно каква е тази програма. Ето видях и е тук. Добре, тук какво можем да направим със своята видеокарта? Можем да я ускорим. За какво ускорението? За да добивате повече производителност в игрите. Инсталирате тия две програми и виждате, те са няколко мегабайта. Примерно тук вентилаторите мога да ускоря. Тук това. Да знаете хора, Power Limit мога да го направя по-различен, естествено не с повече от 100, примерно пиша 155 и пак не стана 100, понеже не е възможно повече. А тук вентилаторите, това е Fan Speed, това е скоростта на вентилаторите. В момента е на 42 фунта или как се казва. Вие можете да промените, то автоматично в момента го избира. Изключите авто и примерно цъкате 55. Цъкам Enter и така. Но по-добре е да си седи автоматичното това на вентилаторите скорост. Добре. Температура лимит при мен е 83 градуса. Да знаете хора, не трябва примерно да пишете тук 1000. Трябва да търсите подходящи честоти за вашите видеокарти. В мен това ми е най-подходящо и ще получите малко FPS, но ако напишете прекалено голямо, даже може да загубите FPS, а видеокарта да се нагрява повече. И така. Моите мегагерцове са 155 плюс и това също. Това са най-оптималните настройки на моята видеокарта. Аз на практика като купих RTX 2070 и като разгоних и инсталирах нови драйвери, т.е. ускорих, аз получих RTX 2080, GeForce RTX 2080. Толкова ми е добра видеокарта с всичките тия апдейти. Надявам се видеото на вас да ви е харесало. Щупете лайк бутона и се абонирайте за канала. Бай-бай и до нови срещи!